на херингата сега никога не съм го тормозил. А херингата сега ще го тормозя, сега ще плати цял резервуар нафта. Защото той ме тури тук днеска да хода на Кентаки. Мръсната гад. Сега той ще плаща нарочно. Обаче ми е жал, защото е послушен. Казах му, аз не говоря с него. Казах му, ще тормози и му показвам с жестове, че трябва да плати нафтата. И той, его, вади картите, почва да плаща. Аз ще му ги дам парите, обаче днеска искам да го тормоза. Гадината мръсна. Плащай, мръсна гад, плащай! Oh, you have a pin? 540. No, I don't care, man. You have... You have to be punished. Тормоз за херинга. Дизел, stupid. Дизел. No. И ще я напълни колата са. You want to lighten a cigarette? Yes. Само тормоз. Аз ще му ги дам парите, обаче. I don't care, man. You are responsible for the fuel today. And from now, you do it never. From now up, you're gonna pay for every week. Fill up now, poisonous snake. Now you're gonna bleeding. You don't buy me whiskey? Okay, I don't drink anymore. But you have to pay the fuel. You licked the balls of Dave May. No. May. You fucking alcoholic international. David, I cannot do... Today I have to go early because Peck told me to go with her. Poisonous snake. Now you're gonna pay. $29. That's it? No. Fill up to the end, man. $70 you owe more. $80. Now your weekend dose of alcohol will be in the tank of my car. Like always. Yeah. Is down to one lane getting on the... I don't care, man. No, fill up. More. More. You have to pay everything for me, everything. To see how painful it is to pay. $70 at least. Херингата смъртно ранен. $70 без $1 плати сега. Да види той как ще ме ядосва мен. И сега му казвам, от сега нататък всека седмица ще плащаш. Аз ще си хода в къщи, ще източвам нафтата и ти ще плащаш по $70 всека седмица. Обаче на него не ми пика. Дебилен. Спи. Държа на херингата вратата отворена, обаче само я затворих под носа. Тотален тормоз. Когато главното командване прави грешки, ние отдеваме. Така. Току-що ми се обажда Тим и вика, няма да ходиш в Манделайн. Връщай се. Emergency, трябва да ходиш на юг. Сега бех тръгнал към, на север, към Манделайн по 60. Тук по 83. Обаче горе трябваше да завия на 60 и да хода в Медлайн. Една компания, която... медицински продукти. Там не съм ходил от времето на COVID-а.
21 година, 20-та нека. И сега викам, връщай се. Ама викам, как ти кажа? Викам, да бе, викам, връщай се, викам, добре. И сега нема си давате зор, днеска е петък. Тъкмо дойдох на Алгонквин да видя изгрева на слънцето, 62-и Стейт Роуд. Така, по Алгонквин до следващата е Монт Проспект. Надясно, надясно след това по Огдън. И обратно по Елмхърст до обратно до компанията. Нещо стана сутринта. Объркаха се нещата, отложиха ходенето до Кентаки. Ама нищо бе. Тук сега ще мина покрай бившия Шенкер. Маунт Проспект Роуд. Десен завой, след като спрете спирам, десен завой, зелена светлина, Ауди, осмак, А8. Така. След това долу на Огдън правите още един десен и мога да идете даже на Туй, ама долу има прелез. Защото линията върви косо на югозапад и пресича тук един път Маунт Проспект и след това за около няма и 100 метра пресича и Туи. А сега тук е Сива Логистик, където беше едно време Шенкер. Игра на Уерхаус, както има игра на Тронове, така и тук. Тук е като ходих преди 2 години да отвличам Мерцедес и от тук дойдох и си вземах едно така повозка доли. И тук беха закопчали, имам видео. Точно тук на изхода полицаите беха закопчали. Некакъв и го тормозиха, аз бързам да излизам. Свиркам, карам се с тях. Дойде некъв китаец полицай, вика, маре мувай бе, викам, махай си колата, викам. Викам, we are in action, викам, you can be in action, but you cannot walk the roads, okay? Ами, човек заради голямата си уста си пати. Ето ви Самскуба, бе, тук правим обиколки, да видим Самскуба, дали не се е преместил. 4.34, ефтин е бензина. Горе зареждах на 4.74. Ето ви дисплейна, тук има един Мерцедес бял 124. Не знам на кой. Едно време тук живееше Пацо в тия блокове. Ето тук Old Dominion и тук плясках един. Засечеме 2012 беше. Точно се местихме и влиза вътре, аз след него на паркинга, сега са турили портал. Преди нямаше портал. И набързо вика, ай го на Call the Cops, вика, ма докато дойде, ще ти строши главата. Отвори прозореца, отваря прозореца и съответно беше наказан. И мен така ме наказаха веднъж, без да очаквам. Нали знаете, не може да бъдеш все капитан. Тук мирише много, защото тук се преработват отпадните води на кварталите, а тук живее Крис, който прави мотори. Тук е страшна воня. Фекални води. Това от колата не го виждаш, обаче такава воня се носи сутринно време, че така след почетна обикалка пак идваме на Елмхърст и тръгвам на юг, над 90-ката и така надолу през Хигинс, Дивон, Фостър, Ирвин Парк Роуд, Грин, наляво и се прибирате. Там беше едно Angel Smile Dental Care. Това виждате ли?
едно време беше втория магазин Сердик. Обаче го затворих. А е този ресторант там, Караван, беше на стой Каравана Bulgarian American и беше сторил първо българското знаме и след това американското, което по закона не е правилно. И Стойко и той затвори. Сам някакви, идваха при него някакви там кавказци, дагестанци, дагестанци, чеченци и идваха при него и събираха се. И след това май го купиха. Не знам, той се пенсионира, почива сега. Ето ви 90-ката с красивия изгрев на слънцето. А ние пак си отиваме надолу, бе. Компанията е богата, нафта, пара, колкото иска. И са от Нордсайд на Саутсайд. Само с мен се случват такива неща. Ето тук, това беше едно време мечтата ми да дойда да живея в този трейлер парк. Тогава бяха ме натиснали адвокати, разводи. И както винаги, човек, нали знаете, обикновено прави. Имах една приятелка, как е Марислава. Бях ученик Стара Загора, 77-ма година. Как е Марислава, казваш така, тя беше аптекарка, заслужила. Тя казваше, възторжен скок от трън на глок, моето момче. Ехе, това кога е било, бе? Аз вече, повека, забравя. Тя беше на 29 години, аз бях само на 17, невръстен младеж ученик. Доста неща ме научи да ви кажа. По философска гледна, житейска гледна точка. Не си мислете глупости. Макар, че и те не са изключени, да? Ето ме затвориха Heavenly Bodies, бе. Срамота. Лелеяната мечта на всички стари ергени и самотни лица от мъжки пол. А, някои от женски дори. Току-що преминах БДЖ-то в Бенсенвил и тук на Грин Стрит, ляв завой, защото на юг не мога да върви. Виж какъв знак се подели, нито пък на запад. Вие ще чакате, уважаеми зрители, да. Слънце не изгряли, бе. Green Street, почтата, след почтата полицейското, е и тук два месеца не може да си оправя документите. Молби, жалби, запитвания, вземане на отпечатъци. Не, аз на друго место ми давах, така че. Да, нали знаете, като сте мързелив, за да не правите маневри, мушката из тунелите между трейлерите, ама трябва да знаете откъде да влезете. Защото я ще закачате някой трейлер, я ще закачате. Да, така да видим тук. Ще се позиционираме. Ето на 11 октомври 2024 година, петък, първо промени. Не ме пратиха в Луисвил, Кентаки. Аз отидох в рейла там, дет с ЖП-то.
контейнерите и те викат, това е за следващата седмица, тази седмица няма да има. Отидох и му казах на Херингът, че той е пак следващата седмица. Ама ще се смиля. Единия ден има два трипа, единия ден аз. И сега отмениха ми Манделайн, където ходих. И сега отивам къде? В Джиби Хънт. Аз само като видях капаците за камиони и ми стана три била, отиваме в Джиби Хънтус. И така, пак изграда. Много обичат да ме дюркат, както казват нашите депутати. Моли да използваш такава дума, бе? Аре сега, аз мога да си я позволя да я ползвам, защото съм обикновен гражданин. Обаче ти си депутат, ти трябва да говориш на литературен български език. А вижте, германците имат Hochdeutsch, Plattdeutsch, Bayerisch. Ти можеш да си говориш в къщи там с съгражданите на баварски, на Plattdeutsch, например едно пивке от Северна Германия, така им казват пивке. Не може да се разбере, ако си говори всеки на свой език. Пивкето говори Plattdeutsch, бавареца на баварски, не могат да се разберат. Бавареца само като му каже Лах кацал швафъл и ония се чуди, ще клепа като прасе от царевица. Лах кацал швафъл значи Айн, Айнхерхен Шванцл. Значи опашка на катерица. Обаче на баварски звучи Лах кацал швацъл. Швафъл. Както и да е, и аз не мога да произнеса, но по-добре от един плат. Да така и в парламента. Мекат, говорят твърдо, меко и накрая нищо ни вършат. Трябва да се говори литературен български език. Нормален, нали? Затова сме учили в училище. Новите поколения не съм отговорен за тях, защото те се учат от таблети и компютри. Айде сега, пак почнахме философски размисли по неподходящи теми. Гледам Иония Киро Брейк, ах, падам от смях. Той говори правилни неща, обаче езикът му е ужасен. Все едно и аз си думам с така по телевизията, как си думам от дупница с моите ора. Еми, смешно. Както иде. Айде да тръгвам за Джиби Хънт. Утрин чета аз Ион Яго Беришита, албанец. А дойде и Армандилдото с синия камион. Те ги викат, като има работа, ги извикат. Така, сега Бонжов, Владимир Димитров, ами и Стоицов, оплакват се, че не съм ги споменавал. Епа, и аз да не съм побе. Трябва да списъка. Тук имах един списък, обаче преди отпуската нека да го потурчихме. И трябва да ходя и всеки път, за да не се сърдите, да изброявам имената. Защото той са, каквото и да правите, носител на палмата на първенството е Гиздов. Той ми праща един и същи месеч, обаче виждам, че той е абониран за канала. Абонирал е секретарките на президента в Кипър. Въобще всичко, което е необходимо. Чичо Георги от Варна, Георги Маринов, Анкъл Джордж. И той така. Сватове, тъщи, деца, баби и така, всичките ги е абонирал за моя канал. И аз не виждам повишение на бройката. Трябва да почна да играя ключеци като Васката. И да си подобря английския, защото е много зле. Не мога да кажа, например, Нали? И така, не мога да готва като него, но и не мога да се сравнявам. Той е светлинни години напред. Аре бе, трябва да работиш, бе, момче. Тръгвай. Пай, клази е боа! И сега ще го накарам, ще го помоля. Да затвори той от Гана, където е Джонсън, Класи, Даква. Мистер Ебоа, could be so nice to close my door too, please? You gonna do that? You gonna close my doors too, please? Do
to close my doors. Oh, your door? Thank you. Okay. О, идва и Михаил Дворжак. Не, това е зетно. Ето бе. Клазито е печенек. Много съм мързелив, ама съм любовилен. Почти всички ме обичат, само няколко индивида тук в компанията, те не ме обичат. Единия сега е на работа, първа смяна. Отпадна нека да ограда, че му троши костата, защото е мръсен такъв, как се казва, спай. А шпионин бе, има един роднина в Уест Чикаго, там преместиха не Guardian, Vanguard. Го преместиха и ония, като идат наши камиони там и той такова. И натварят ги и сега всеки гледа, нека да откъсне малко време, да подремне. А, ето го, зета на Дворжак беше сега и, го, и Майкъл, Михаил Дворжак и той тук търчи. Нещо има, отвори се работа и контракторите ги извикаха, те са на повикване. Така, сигурно моят товар ще го дадат на някой от тях. Да изкарат някой кинт, ама на нас ни дават скъпите, защото мога да откарам един палет 488 кинта. Не, откарването по-малко, обаче пикапа 488. Независимо колко е тежък, има такива контракти. А има контракти на 300 паунда, като на тия CNM. Мога да е 5 тона товара, 10 палета са 3000 паунда. Това е, по 300. Ами така. Ето да са приготвили нисаните да ги тварят. Такомите. Ето тази фирма тук е Дурано. Тази фирма прави хлебец. Карат им тук, карват фудлайнера, бе, я зърно, я брашно. Но се преместили. Неща. Риджланд, е, трябва да стигнем на Сисереро. Рузвелт, по него върва, ама вече съм далеч на изток от 171. Защото сега не отивам в Бетфорд парк, въпреки че по-късно ще идам, а сега отивам на 47 и Арчер, там където има голям терминал GB Hunt, да им карам капаци за камиони, защото там всяка седмица се карат части. Тоест, какво става? Правят много катастрофа на тех тях. Въобще не ги бърка, защото се граматнат на пари. Целите щати, собствени терминали. Нашата компания е малка. Спред на къщурка с две липи отпред. Тука майчина ми лупки, ми лупка седи най-напред. Тука под липите стари. Скачах и играх. Тук с весели другари нещо неща. Е, ще ми дойде по-късно в мозъка, защото, нали знаете, весело се смея. Ето, искате да си купите стара пияга и си купувате някакъв стар Форд, Кадилак. Така, на края на света. Пада другаря в смъртен бой, пада за теб свобода. Абе, какви работи, как едно време ни подбираха мозъците. Обаче да ви кажа, интересно гледам аз един сериал на един, не знам, той еврей го водят някакъв.
Николай Сванидзе. Той почина, лекар на пръст. Много яко разнищва времето на гражданската война, времето на еврейската революция, както вече го наричат еврейски преврат. Абе, въобще, нали знаете, победителите пренаписват историята, така че ето рекламни материали, знамена, например. Изнасят. Водоноската на Сисер. Има бая да попътувам още поне километър и нещо. Това е Рузвелт. А Рузвелт върви до татък, до центъра. Тук е, когато идвах на Rolling Stones на концерта, ако бех тръгнал по 290, нямаше да стигна никога, обаче. Старо куче. Дед, как се смееха. Стара чанта, вика, ама лачи, нали. Стара чанта, мачка, лак. И... знам аз от къде да мина. 290-ката беше страшно задръстена. И ето, викат, отиваш на Саут. Саут е под Вашингтон, Чикаго. Тия улици, които вървят и запад. Това го смятат като Саут. Ама Саут е от нулата. А нулата мисля, че беше Рузвелт. Така, на Саут съм. Е тук, това е криминогенна ерия. Тук утрепаха един от продавачите на тоя ликвор стор. Ама... утрепаха го и го забравиха. Беше в новините. И аз сега тук да пресечеме Сърмак, Чермак 22. То 22-ра улица. Ами, какво има тук? Какво има? Има Торнтън. Какво има на Торнтън? На Торнтън има кафе. И долу има Торнтън, преди 55-цата. Там дори е по-удобно за спиране. Тук трудно се влиза, трудно се излиза. Трябва да имаш железни нерви. Както Дзержински казва за чекистите, чекиста трябва да има хладен ум, тръгваш хладен ум, чисти ръце и горещо сърце. Нещо хубаво. Дали сме един мигач, но дали сте го пуснали? Такова майка. Да такова на таковата. Пие ми се кафе, аз ще я наредим угола. Айде, Italian Dark Roast. Special Reserve, some breakfast. Всичките са хубави. Три пъти късате, прекъсвате машината и тогава. Иначе... то сега където се е паркирал, той поправя машините тия за безалкохолно вътре беше. И сега тук трябва внимателно да изтеглям, защото е много тесто. А сега как ще излезе на Сисеро, познайте от три пъти. Сега тук имате две опции. По 40, по 26-та улица, по 31-та да идете на Пуласки или по 26-та да идете на Пуласки.
тук бягате от този покрив, защото ще го свалите. Няма гаранция. Никъде не пише. След като не пише, не влизате. Надалеч. Горе, много тъмън да ви дали. Тъмън тък му, бе. Тамам. Тамам е арабска дума. Огден 26, виждате ли? Обръщалото на автобуса. Еми да, защо да не идем да видим малко 26-та улица? Това са двете най-фамозни латински улици, Латино. Огден и... А не, 47-ма, глупостилка. 47-ма и 26-та улица. Надолу няма нужда да се бутаме. Сега тук ще видите хората, които какво правят? Продават полулегални винтоверти, отверки, електрически пили, резачки, батерии, кой откъдето каквото дограбил е тук в началото на улицата или в края. Тук е покрай Самс клуба, който е най-гъсто населения Самс клуб. Защото всички мексиканци, пуерториканци, гватемалци, костариканци, венецуланци, венецуелци, аржентинци, всички купуват от тук. И какво сега? Минавате под американското БДЖ на два етажа. Наземен прелез, надземен надлез. И къде идвате? Първите бизнесмени. Първите бизнесмени продават джанти. Не, то продава тенджери. Да, тенджери продава. А този продава велосипеди, кецове, маратонки. Кой откъдето каквото е дограбил, той го продава. Тук има цветари. Те продават цветя, гербер, не, гербер ли си тя, не ги знам, не съм специалист. Те продава някакви други, продават такива, бе, аспарагуси и такова, листа от такова, от кактусите, не знам какво имат в тях, ама много ги хрупат. Лавандерия Демек Перауня. Гледай, бате, пъта, не гледай от телефона. Мануел Переш Джуниор Плаза участвува в войната. Втората убили са го и са му направили паметник. Този тук скоро няма да тръгне, ако го чакам. Сервесерия Модело. Ето, принуди го да изчака, ама... другар. Другар, който прилича на Че Гевара. Да. А тия викат в Старозагорско Ши Геваря. Ти се чудиш, ще ги върят ли, не става въпрос за революционния герой с подвижникът на Фидел Кастро Ернесто Че Гевара, който е бил запален мотоциклетист и е бил аржентинец, който е привърженик на така наречената износна революция, експорт де революцион. Тази другарка, вижте как бяга. Те бягаш, не я ми, хе? И вече идваме на Пуласки. По-нататък не е добре да... Мога да върва, ама по-добре да не върва.
26-та Калифорния, Кедзи и така. Тук правиме 10 завой, защото трябва да идеме къде? По Поласки на 47-та, там наляво до Арчер и вече 9 часа и 26 минути с закъснението, уважаеми зрители. Където ме дръпнаха, върнаха. Я този лифт да видим тук дали ще мине назад-назад, пее Моме Калино. Тук на тоя ще му вземе ли джипката? Не я взимаме точно. Премерено точно. Тук трябва... Още е рано, не са изкарали пончосите, знамената, сутринта рано-рано. Ето този е шофьор на автобус. А, не, глупости, шофьор на автобус. Security. Тук правят нещо, ама какво правят? Базар. Да продават ефтини неща. Нагоре от 290-ката е много запусната. Тая Поласки е много страшна. И така... 28, 29, 31 и по 31 мога да дойдем тук. Ама за да не идвате, по-добре да карате по тази. Я Тротинетков. Да, как беше Емили Тротинетката? Какво става? Затворено всичко. Southbound, Eastbound, навсякъде. Полиция. За твое затворено никой не знае. 55-та, където и да идете, все ще дойдете тук. Затворена и на север, и на юг. Ще минава президента Тръмп. А може и Байден. Но ние минаваме. Популазно. Долу на 47 наляво и така. Ето ви и другата е фамозна, не известна, фамозна чуждица. Улица, това е 47. Тук като карате малко, ще влезете на хода на портала на Jimmy Hunt. Jimmy Hunt са мощна контейнерна компания Drive. Само дворе им, който е пален с камиони, тук в ляво е по-голем от нашия, дето си слагаме камионите и ремаркетите. Без чет, без край, без брой. Да. Тук си имат и гара, е там на Арчер, е гарата. Сега да видим дали ще влезем. Еми да, ще влезем. Ще чакаш ти, братче. А, така. И ние влизаме. Outbound, inbound. Welcome to Jimmy Hunt. Drive like a champion. I always drive like a champion. Сега тук се обаждате. Моля ви, дигнете бариерата, пуснете ме. Тук си зареждате нафта, имате червен светофар. Нещо. Нещът бе. Please stay on the line for assistance. Окей. Hello. I have delivery for you guys. Okay, sir. Can I get
Michael 5713 53749. Okay, what was your name? Майкъл, Джей. Майкъл? Yes. Сега да им обяснявам, че... Thank you. Ето и сега зелена светлина. Так ти влизаме. Дори бариерата светна в зелено. Е, там трябва да иде, обаче трябва да направя една обиколка почта. Тук ще дойде... как беше? Лашар ли беше? Черния, на който му направих подарък, че той е добро момче. Лашан. Абе, звучи ми малко като Вълчан войвода. Преди да тук прави завой, влизаш наобратно, обаче сега вече не може. Сега трябва да правиш обиколка на сервиза им. На шопа. Гледайте какво става. Това са все камиони надолу. Тук се трейлали колкото искате. Ама аз знам откъде минавам, защото съм идвал тук много често. И те не пращат всеки тук. Защото тук между контейнерите може да се загуби. А ето ви отсреща гарата. Вижда от оранжевия край, кран, дето разтварва контейнерите. BNSF. И тук е всичко Джиби Хън. Докъдето ви стигне поглед на ECH Robinson. Ето ви нови интернешнали чакат за ремонт. Знаете, повечето 1, 2, 3, 4 интернешнал и повечето са фредлайнери. А, имат и много интернешнали тук. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 7 подред. Горе-долу съотношението равно. Стоп! Спри, осигури предимство. За на Лашан ще му дадеме бомбони. Ето тези бомбонки. Той обича. Гледайте колко камиони имат. Ехе, бобтейли, колкото желаете. Това е като имаш пари, въобще не те бърка. Падали са на лизинг, да? Абе, направили са системата яко. Те и нашата компания не е зле, ама те са много напред. Те са светлинни години пред нас. Идваш с чантичката, с питието и... О, delivery trucks turn to the right. Това никога не съм го чел. Ама аз си знам, от малък. Ето тук в райт отиваме при Лашан. Да. И приключваме за снимането. Защото Лашан сега трябва да се регистрирам. Така, ето тук. Айде, please stay on the line for assistance. Hello. Hi, this is Michael. 5713, I just complete the delivery. Okay. Give me just a moment here. Seven, one, three. All right, thank you. Thanks. Ето бе, всичко зелено става.
кой трейлер въобще, седат в офиса и дигат телефоните. А сега от тук в дясно до Сисеро и оттам на юг до 65-та, на 65-та на дясно и карате до преди Харлем, преди Прелеза, правите тесен завой и отивате на 6 на Лев завой. Отивате на 68-та улица и там правите първия пикап. Херингата сега ми праща SMS-и, снимки от пътя. Той отива някъде на север. Обаче днес го отмениха това ходене долу до Луисвил. Сутринта беше голям цирк с него. Къде караш бе, Мунчев? С то Кадилак. Много обичам такива бързаци да им събирам ламарини. Е, сега ако съм на место, то не е сбукучия да докажа му събира ламарини. Ето така изглежда Сисеро на 11 октомври в 11 часа. Точно се намирам по Сисеро на северната страна на летището от Мидуей. Преди изгасих камиона и бомбоните почнаха да се разтапят, обаче ги хванах на време и сега ги изстудявам отпред на торпедото на тъпото. Тук съм казал няколко пъти къде излиза самолета на тази югоизточната страна на летището в Мидуей. А ние продължаваме надолу. 55-та, 65-та е близо. Само някакви сигурни пъти по мене. Ей, та цялата 65-та улица от Сисеро на запад до Харлем. Преди Харлем трябва да завия наляво. Като гледам, обаче нещо има стълпотворение на камиони. Ето го бе тоя склад, пето състезател, бе. Прави резки маневри. Има тризъбец. По всичко изглежда, че е украинец някакъв. Тия тризъбците са Унгарската народна република. Време се даде да се бори срещу красноармейци. Демек, тя са профашисти бандеровци. Да. Те вече изкроиха капата. Има явно има влак от тук, значи 50 60 90 120, абе половин километър има до Прелеза. Както се очаква, винаги се чака. Ако няма влак, ще има друг влак. Яве дискотеката, двата тека дойде. Перел насрещу, ти не му пука, ама той мога да пуска сирени, но като стигне до влака и какво правиме? Седим и чакаме, а? Не бърза, ама ти само да седи тук да чакай. Сега то с тази жена, дето кара тоя флатбет. И сега иска да прави ляв завой или да влиза надолу там, в тази улица, където се разфасоват месо и тук съм им карал стоки. Тук им карам опаковки понякога. Иначе карат с такова. Хладилни ремаркети.
О, тоя влак няма да мине. Този влак няма да мине. А тази ще направи ли завоя тук? Няма да ми направи. Ай, така, как ще мине? А сега ще видите нещо, което никога няма да видите. Знаете ли какво е това, а? Ха-ха! Чичови доктор у насрещното. Защото аз отивам на друго место. Да. Тия чакат, чакат вече час познатия сигнал. А дядови доктор отива на друг сигнал, където никой не се е спрял до сега. Я тук да видим как ще минем. Настигнах ли нейката, бе? Той какво прави? Много обичат да са ръководители. Облекат униформа и вече са ръководители движение. А влака не спира на север, на юг. И сега какво направи по Туракла? Нищо не направи. Става линейка, само се изложи. Древните площи, да не вземете на някакви цунете. Такова придвижване никой не си позволява. Защото те гепнат товаришите полицейски, ще яде га за паника. Гледайте, ония влак отдолу, той трябва да мине от тук, това дето е долу. Аз не знам дали го виждате на края на Олд Харлем Авеню. Такива хора като мене, дето идват от Европа и от източните, източна Европа и Балканите, те не са свикнали да се подчиняват много. Но какви че историческите факти показват обратното, има някои единици. Сега знаете ли то, докато мине? Има още 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, и тук около 20 на вагона. Скоро ще свърши. Да. И ние дойдохме на химическия, един от химическите складове. После, не знам на къде ще върши. Ще видим как е положението. Тук защо не вземат да направят едни надлези, като горе на Йорк? Има нещо. Ето тук всичко почива. Епа то се стана обяд. Калмар група и на тия изгубихме с акаунта. Те я инкарах тук много често преди ми вземах. Какво искат да правят? Абе, важното е, че се движим. Важното е, че се движим. Ето, дървен материал, другари, облицовки, защото са надолу. Бизнесът ще тръгне долу в Флорида, Хелен ли беше, Милтън. Каролините им разгони фамилията. Мили теорици, обаче. Я тук да видим на тези врати. Тук. На тези гюмезарски докове, но ще почакам малко. Надлез. Къде отивам? Отиваме
в другия химически склад. Сега бях в North American Warehouse, натоварих дотове такива, тия големите пластмасовите квадратни бидони, сложени в решетка, натоварих ги, след което сега идвам на другия Quad City, на другия склад химически, на 77-ма линия. От химически склад в химически склад. Тук съм Buildings 5 на Тойаве, на Чикаго, Quad Chicago. Quad City Warehouse. Тук е къде снимах пожарникарите. Не знам кой е гледал това видео, ама Емил Лучков, той вече толкова ексайтван от тия моите видеа, че аз вече се чувствам задължен да правя видеа по 10 часа. Той само това прави, сигурно, само гледа. Майтапе се, бе. Гледайте колко мога, толкова ще правя. Да ви успокоя, Кентаки днеска няма. Ама херингата беше наказан и ще видите сутринта как го наказвах. Много. Ама той не откача, той има железни нерви. Аз викам по него и херингата, добре, и аз. Ще видите сутринта какво го правих. От тук е пак по надлеза, по моста над линиите. Бонжов ли се казваше, Владимир Димитров и се ме поправяше, Терзиев ли беше, казват, че мост е над водно тяло, река, море, океан, езеро, а пък другото било, да, да си я вижте стари камион, прери материал, ей, тия тук, бетоновъркачки, да, ама лозингата са най-яки. Нали помните там даунтаун на 94-ката, 90-ката в дясно долу до тук? И лозингите имат на няколко места такива. На няколко места имат... клонове на компанията, бранш. Сега тук по 79-та ще идеме на Симор, ще минеме покрай... как се казва, FedEx на север, ще минеме и ще излеземе на 73-та улица, която е под 71-та, където е Петмор парк, гарата. И тази гара, нали знаете, че е много голяма. От Харлем до Сисеро и от Сисеро до Пуласки. Там като излеземе, правиме на 73-та 10 завои, и на десния завой отиваме в една компания близо до Сисеро, която се намира на 73-та улица, Filter Tech. Оттам трябва да взема 4 палета за износ. Е, това иска да кажа, това е Есенен панаир, Pumpkin Patch Festival. Ето ли тук люки, днес колело няма. Още не е пуснат в движение. Събота, неделя. Ооо, 12 октомври, 13, 14, 19, 20, 26, 27. Значи е сега тази седмица ще е. Е сега утре всъщност ще го пускам това нещо. В движение. Само че на нито една от тия така наречени колички аз не мога да се возя, нито път да се спускам някъде. Мога да стоя като страничен наблюдател поради теглото, което имам. Да. 160 кг.
Така, от тук правиме една черта и минаваме през... Не минаваме, защото стана светофара червен на Харлем. Ето ми имат линейско колело. Линейско колело е от среща Speedway, кафе сме взели на Тонтана, на Сисеро. Въобще нищо не ни трябва. Цигари имам 2 пакета. 2 кутии по-скоро. Ей, спомням си, имаше едно време пакети. Пакет Marlboro. И тук по едно време имаше някъде по тия източните и югоизточните щати. Мека опаковка. Еми, петъка мина. За съжаление, Емил Лучков ще остане само с очакването за новия филм до Кентаки. Да видя дали няма ме изгърбат понеделник или вторник. Аз му казах на Херингът. Ти си го правиш един ден, аз мога да ида да си починеш. Обаче, как го наказвах сутринта, мале? Как го наказвах Херингата? Дайте ви е фантазията. Това му казват сега тричене. Тричене, аз му казвам тормоз. Ето бе, дискотеката дойде. Минава на зелено-червено Bridgeview Fire Department. Айде, стига за до тук. После ще видим дали имаме желание или не. Бех ви казал Seymour Avenue, това е Сайре от 79-та. Дойдох по Сайре до 73-та и ето там далечината се вижда Сисеро. Виждането на Сисеро сега къде си тръгнава, бе, как е глупава да не те наричам. Сега ще ти вземем Атика, мести се да видиш. И така, до края на света. Така. И идваме най-накрая на Filter Technologies, които затварят в 5 часа. Идвате в Filter Technologies и виждате Харлей Дейвидсън. Той е 114 кубик инча. 114 кубик инча. 1300 кубика, може би. Да. И е грозен, та грозен. И сега кажете ми, който има чувство за естетика, както казва моя член на борда на моя канал Uncle George, Чичо Георги Марин Барда. Това не било естетика, а било пастетика. И ми грозен е сега, не мога да му туриш такъв спойлер отпред. Това е все едно, някой са му дарили по главата и са му... Ама нема се, сглобиха. Как? Така... Такъв мотор, който е 20, 18, 20, 28 бона, зависимо от текстите, по-новите модели. Еми, трябва да си... Айде сега да не обиждам, тук имам 2-3 приятели карат такива. Но те... Не, имат си понятие от такова. Един от тия мои приятели караше бегачка, ама се маха го, не се пребия го, бутнаха лошо. Изпокрушиха му крака и сега си купи такъв чисто нов. Имаше един, смени го и му викам, бе, батка, викам, ти от ли си толкова пари да даваш за такъв мотор? Еми, кефо на човека, както на мен ми се кеф, например. Моята мечта е втора генерация Хаябуса. Това е. Но все не мога да събера пари да си купя. Мъка, мъка, как да излеза сега? А? Е, да ви се не види доковете от трепани. Не, сега трябва се места, защото тази страна няма излизане.
64 рам. Не знае какво да направи. Е, това е са. Виждате ли какво е хубаво? И как да излезе? Има излизане от тук. Така са ги направили тия докове, че... Абе, трепа на работа. Гюмезарници. Ева да паркираш тук, да видиш колко е угол. Големия куфар. Заминаваме си. Херингата каза, че си отива по-рано. Събрано всичко, документи. Сега трябва да попълня документите. И да пащаме пътя за R&M. От тук 73-та, Ричард 171, Арчер, Рузвелт, 25-та, Грант, Кънти, Грин, R&M. За такива, уважаеми зрители, днеска не можахте да видите Кентаки. И по-добре. И че не ми се оди, ама трябва да един от двата дена да помогна на Херинга. Нищо, че ме дразни годината. Ма днес как сутринта, сигурно сте видели сега, като гледате това, как го наказах Херинга. Ама той железен. Вика, окей. Преминавате по 73-та улица покрай една компания, която има много странно наименование. Косинта с другата страна. Лафан Хайки. Аз го превеждам по друг начин, но... Винаги като дойда тук и се смея. Като малумник. В края на седмицата точно това се получава. Ето Дизайн Колектив. Синтас и карате и трябва да стигнете на Сайре. От тук има сигурно 2 км. Колкото и да са далече. Там до 71-а и оттам знаете си урока. Пак къде сме? В дупката преди 63-та. Е, сега един мексиканец тук ми реже пътя, обаче така хубаво го затворих. За Тония с мотора е с един джип черок. Той мисли, че така ми скочи в линията за днеска за втори път. Интересантно, но факт. Аре бе, давайте бе, зелено бе, дайте да се прибираме. Ама кой да се прибираме към нас? Няма радост. Няма вливания. Седиме като разсъхната пъчва. Тясно, тясно, тясно. Въобще. Какво да ви кажа, уважаеми зрители? Не, ма то се махна някъде това. Обратно. Чет. Егор, ще излеземе на Арчер. След още малко.
годините на 59-та имах писмо от една фирма, дето идва в нея. Полицаите ми дават, дават ми писмото в фирмата, за да представя на Вилич. Я, United States Marine Corp, той е бил. Fucking asshole! Fucking puñal! Y chingo tu mamá! Fuck you! Okay. Fuck you! Puñal! Pelodón de bolas! Pelodón de bolas! Yeah, fuck you, motherfucker! Окей. Okay. То пресекнах Рут 34 Огден. И къде отиваме? По Дисплейн Ривер Роуд на север, 171 Стейт Роуд. Тук по това време е неприятно, но факт, стълпотворение на автомобили, камиони, отиват в югните събърби, а ние отиваме в западните събърби. Първия западен събърб на запад от Чикаго е Франклин парк, Шилер парк, Франклин парк и след това е Пенсил. Тук е пак покри Брукфилд золото. Вчера го видяхте това вече, няма какво да ви показвам. Ето ви, уважаеми зрители, по 25-то авеню как си вървиме, а тия на 290-ката как стоят като бетонираните вредки. И едните после пишете на другите. То няма да го пускаме. Ще седи там. Дай ми гадж, бе, господин Нисан. Те и то с Тойотата иска да идва. Или тази другарка Black Sabbath. Бе, въобще, днеска така ми рязаха пътя. Сто пъти ми рязаха пътя. Скачат от ляво, от дясно. Нищо за това трябва да сте тренирали. Тук нагоре са Вашингтон, Надлеза, Лейк, 64-та Норт, Грант. Ляво и това вече ви го повтарям, трябва да сте го научили. Ето го струших колата на поляк. Направих му колата на ефтин бензин и гледайте какво става. Конкуренция от другата страна, Торнтън. От тая QS ли се? QT. И правят винаги такива на уикенда офанзива за продажи. И така, уважаеми зрители, знаете вече пътя и така. Сега тук на Оук да видим кой ще се прехвърли и кой не. 25-то авеню, Home of the Dolphins. Това е училище тук, уважаеми зрители. Идваме на Сент Чарлз. Сент Чарлз, след това е Лейк. Сент Чарлз е под линията, Лейк е над линията. А над линията има и Надлес, мост. Тук е в дясно, там където е. Да, бе, да. Тази като църква, зад нея имаше една фирма. Те май се преместиха. Той ми сменя предно стъкло на Лексуса и на един от Мерцедесите. Да, човека ги има и какво искаш оригинално,
не е чисто ново, употребявано, а ако искаш aftermarket, чисто ново. Да. Той беше някакъв такъв... Бил е войник, след това го декамишам, демек го освобождават и човек си направил бизнес. Сент Чарлз Роуд. Е, тия Джамали Копикет, те са от 73-та година. Има бизнес. Ето тук. Тук е църквата, ето тук е бизнесът на това беше. Ама майче се, нека да се премести. 7% бе изкачване, а от Дупница, от гарата нагоре по паветата е 9. Е, там ги биеме. А тук на сестрата Бернадет Робертсън, моите черна сестра, тук беше такъв, как се казва, вече забравям всичко. Сторич, склад да си държиш нещата. Събрах багажите, турих кактусите, филодендроните, не кактусите. И оттук я закарах в Феникс. С три деца, кучето, Бернадет, филодендроните и минахме през Индианаполис да взема там половин твар. И оттам в Аризона, Феникс. И от тогава систъра, не знам какво стана с нея, не съм я чувал. Така, по 25-то авеню пристигаме след малко. Не на той, а на следващия Фулъртън. Този светофар тук трябва да е Фулъртън. След това ще идеме на Гранд. Ама Фулъртън ли е? Фулъртън е. Айде сега да ви покажа как изглежда Фулъртън. По него с камиона не съм минавал. Така, Residential area. Става да е пуска за камиони, няма ограничение. Да. Ето сега да видите нещо ново, дето. Може да сте го виждали, ама може и да не сте. Защото залеза на слънцето е много важен. Вие се впечатлявате от залеза. От залеза. Залеза не е под това в изречение. Вие сте по-добре. Едно време учихме граматика. Ето тук минахме покрай Пиетрин и училището. Тук живее мой приятел Румен Дюлев. В този район има къща. Той прави мотори също. Едно време от него купих Ямахата FJR 1300. Имаме знак номер 36. Спри, осигури предимство. Къде ще излезете? Ами ще излезете на Махай. О, не! Еми ето, вижте колко сте пропуснали, уважаеми зрители. Тук е Голвин парк. Ви имат по две такива, тия са самоходни картечни установки. Ето, идвате, тук имат и плувен басейн, такъв парк, ама той вече не работи. Това е. Абе, хич не е лесно. Какво да правите? Къде ще стигнете тега като карате? 12.45. Какво е 12.45? Манхай. А? Ама 12-ката нагоре не е вече Манхайм. 12-ката отива към Лейк Женева. Къде караме моторите? На 12-ката. На федерален път номер 12. Която върви на северо-запад. А номер 14 е успоредна. Northwest Highway. Е успоредна на номер 12. Но по нея не караме. Там са по-лоши полицейските служители. Тук
къде се завои по Манхайм и следващата коя е Гранд. Бентън на Манхайм, от Манхайм, Манхайм на север, Манхайм. Отиваме на запад по Белмонт. До Белмонт, до Волф. До Волф минаваме на 294 и излизаме на Франклин парк, Франклин авеню. След което преминаваме Кънтис Лайн Роуд и тогава влизаме на Грин Стрит. Ето полиция, полиция. Вижте къде се мотават тук из индустриалните ерии, складовете. И е на такъв стоп, като не спреш и ела тук бръчет. Я тук ела да платиш. Само такива шарани, като мен чакат. Та линия не е минавал влак, не знам от кога, ама линия. Ето, стоп. Щеш не спреш, трябва да спираш влак. Преди изяждах една цяла кутия, така за един ден Ферреро Роша, днес не мога да изям и половината. Айде, аз черпам тук там е някой, като ми свърши работа. Но... малките подаръци поддържат големите приятелства. Тук спирайте, спирайте, защото ще ядете, ще гризнете дръвцето. Така, тук стана малка инфекция на стопа. В последния момент видях един другар, от който трябваше да се скрия. И не да се скрия аз, да скрия телефона. И го изпуснах телефона. И падна под седалката отдолу. И викам да не го счупа. И затова спрях. Ама сега е добре, всичко е добре, когато свършва добре. Сега излизаме на Wolf Road, правим десен завой оттам по моста над 294. 294 по това време върви вече. Сега ще видим, да има. Завои с тия ми полица, поздравява! Леле, как ще ям писаната хурка? Как ще гризна, лъпниха ми дървцето. Ито така, това е северното направление тук, а на юг виждате какво става. 4-5 синджира роби. Ама нали, дядо ви знае откъде да минава. Топа си пуснал дългите. Я да му пуснем и ние дълги. Ето тук стария склад на Expeditors 3400 Wolf Road. Ето, виждате ли там? Тук е колко години подред. Ето тук си изгубих портфела. Защото съм изгубен. И като дупница загубен си, толкова си лъв, чак ще се загубиш. Така, от тук дойдохме до Франклин Авеню. Франклин Авеню правим ляв завой и отиваме към Кънти Лайн. Дойдохме на гарата, бе.
Тук яко, ама яко асфалтираха тук няколко от преди отпуската. Значи август месец някъде почнаха юли. Тук беше всичко дупки. Изравниха, направиха 30 см, дори ако не и повече асфалт, за да си събират контейнерите. И още слагат, още. А е отсреща идват на Canadian Pacific два локомотива. Така, хубаво ме наредиха днеска, ама Терзиев ли беше, кой беше, казва, аз си гледам и не ми прави впечатление къде караш. Може да си повтарям пътищата колкото си искам. Но вероятно не всички гледат така. И така, уважаеми зрители, преминаваме Кантилайн Роуд и идваме на местото на Бенсенвил. В Бенсенвил, първата, втората фирма, третия драйвуей е R&M. Какво правим тук? Ляг завой. Да, 5 часа, 6 часа и 6 минути. 74 мили. Градски размотавания. Нищо, спасихме Кентаки. Ама понеделник какво ще правим или вторник? R&M Check-in Vendor A Door 1-16 Delivery Pickup от 4157 на Vendor B. No cars, trucks only. Това е, не дават камиони. А коли да е? Изпълняваме желания. Сега един приятел ми пише, стига с тия камиони, дай някой мотор или кола. Веднага му намерих едно филмче с мотори от 23-та година и му го пратих да гледа. А тук, ако знаете как мирише, ако знаете как мирише на фекални води, защото точно на южната страна при, на компанията отдолу се намира пречиствателна. Не инсталация, те са цели грамадни гьолове, вали. Да. Тъжно ми е за Црногорски Бали Медвед, господин Джоко Джурапевич. Нема го. 707, 710, 1036, 1030. Тя всички са полароидни камиони. На вълкът му е дебел врата, защото сам си върши работата. Хектор дойде, отписа се, писа 2-3 палета изкара, аз си свалих всички други. Сега приключвам и си отивам да сдавам документите и чао, бамбино, сори. Привършва деня. Склада е почти пълен, не е много, ама... Аре, Седларов, чао. Няма вливания. Разсъхнах се като стара бъчва, мамо стара. Дето ще ми паднат обръчите. От тъмно до тъмно, от ранни зори до късен мрак. Работиме ни и не слагаме крак връз крак. Правиме другите милионери, а за нас оставаме трохи. Ей, поет старах, бре. Който деци е преместил осите, в кабината ги е вкарал. О, това е ден. Правих един документ на електрокара, па се връщах първо до камиона и най-накрая Джордж го беше намерил. Его, сега трябва да ходя до Самскула. 7.15, 8 часа затварят Самскула. Ще стигнали. Горим 10 км.
Само ако знаете тук как добре ухае на човешки изпражнения. Пах ти ужас. Така обо размазах стъклото, че... Нищо се не вижда. 16 минути стигнах от компанията до Sam's Club. В дисплеенето. Съдано да има някоя електрическа хаябуса заредена. Ето тази е заредена и другата. Still not very good, but... Така, заредена е. Сега само да не каже ха и долу. Аз забравих какво трябва да купувам, но ще намерим. Айде, почнаха тук протеини, кашу, насел. Искате на жена си да купите диаманти, има диаманти, искате телефон. Ама влезнах, щом си влезнал, няма страшно. Така. Пак трябва да избираме пътища с малко съпротивление. Това какво е тук, бе? О, това да плуваш под вода. Всичко имаме, само да искате. 21 долара скоч. Ние ги взимаме без пари скочовете. Искате сейко часовник или раница? Имам и такава раница. Ама те точно такава. Имам сигурно 5 раници. Искате лопата, искате турби, искате въглища за барбекю, ако имате такова на въглища. Лизол, не знам дали имаме, обаче нищо. Сега ще се обада на главното командване да каже имаме ли нужда от нещо като хигиенни продукти, харти и така нататък. Но за мен е най-важно да си купа вода. А водата е долу, далеко, далеко. И този електрохаябус, абе не му падат това, ама той са толкова за една обиколка и са долу. Сега това се пие. Като запогатееме, ще пиеме други. Аре сега, са маслото го преместили тука. Мале, вижте, 14 кента. А? Виждате ли какво става? 9 долара беше. Избирайте па, ония тапак. Ето, 5 долара. 5 долара отгоре. Къде са тия сирена? Всичко са преместили. Всичко е сменено. Абе, не мога да се занимавам повече, който иска да... Домати, краставици не щеме. Лук имаме. Авокадо. Деле, то е мекота меко. Омекнало. Баш. Това е било замразявано 100 пъти. 5 долара беше миналата седмица, 6,65, 5,87. Бах ти ужаса! Тия вече почват да ме дразнат и сам с клубовете. Нема бе, не мога намериш нещо свестно. Нема, всичко е мекица. Еме зелено, еме меко. Вземем едно колкото да не е безич, това е. Нема, аз съм нервен, нема уиски, нема нищо. Аз имам уиски, ама не мога да пием. Часът е 8, след малко ще затворят. Друго нищо не ми трябва, сега ще да кажа здравейте на бутилките.
Аре, искате суши, не ще ме суши. Хич не ще ни хит суши. Батерии, ако искате, енергайзер, каквито искате. Аз не ще. Хлябове, от кога не съм ял хлябове? Ядох веднъж и ми стана зле. Там пак шефовете черпеха нещо. Бирене, пиеме. Я да видим поне цените как са. Дали са увеличени цените на уискито? Е, тук са мексиканските питиета, тук са... Това е... Бърбаните. Тук почва Джеймсън, обаче няма Джеймсън от това, което желаеме ние. Джеймсън, половин галон е това. Да, литър и 75. Или почти. Нема от това трипъл. Ако има веднага ще купя. 36, пленливе. Здрасти и довиждане. 36 и 78. Има и от 29. Има и от 45. Това не става. Това е много тежко лиловото. Това е най-лово. 36, 78. Другото всичко са измислици някакви. Тук е фенси бутилки, които... Бутилката е лиловото, ама вътре съдържанието. Сега, какво искаш? Теняко. Теняко, някакво китайско виски, защото му турили златни букви и айде $118. Пийте си го вие, бе. За нас уискито, ето това е. Гленливе. Който има къс ум, има дълги крака. Само, че сега трябва да правим действие, движение. Как можа бе тапак за браванец? Е, тук забравихме да вземем едни неща, с които се изхранваме вместо хляб, като видим зол. Паси за 7-8 глупости $100. Въобще всичко е толкова скъпо. Тия закъсняха, не могат да влезат. Ние се състезаваме по паркинга. Нищо, поне утре, утре па трябва да карам колата на емишен тест. О, не. Нема почивка, нема спане, тормоз само. Тормоз на населението, докато умре. Тук правиха ремонт на тази бензиностанция на Самс клуба. Еми да беха направили една помпа за нафта, а те не направиха нищо тъпаците. Аз си мисля, че снимам. Снимам трънци. Снимам с трънци на търкалета. Ох, нямам душа вече. Ама, нема как. Ножи е дървен. Ето, вижте, нема никой по паркинг, аз още не съм се прибрал.